Нова изненада за водниот цикл на Добрич. Техническите проекти изготвени по ИСПА били негодни, сообщи кметот Йордан Йорданов след среща в Министерството на околната среда. Нещо повече, Европейската банка е предупредила в доклад, че водният проект на Добрич не може да бъде осъществен. Става въпрос за елементарни пропуски при проектирането, като например липса на спирателни кранове. Оказва се, че до момента проектите, които са направени за програма ИСПА, реално не могат да бъдат реализирани на практика. Тоест, че когато е била пусната обществена поръчка, когато са били избрани изпълнители, всъщност се оказва, че чисто технически проектите не могат да бъдат реализирани. На хартия може да е много добре, но на практика никак не е добре. И темата на нашия разговор в МОСВ беше именно тази, как да процедираме, за да се впишем в съответните срокове. Все пак, документацията ще бъде подадена в срок до 1 март, но техническите проекти не. Самите проекти ще бъдат включени за доработка в самата обществена поръчка. Ще има нови процедури за обществени поръчки, които обаче не би трябвало да забавят изпълнението на проекта като цяло, който се очаква да стартира в края на годината. Това няма да го оскъпи, а напротив, категоричен е кметът. Без изключеният вече данък добавена стойност и с прецизните технически разработки, той ще струва между 90 и 95 милиона лева, а не 115 милиона. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.